Здравейте на всички World of Tanks фенове, аз съм Гризо и днес имам още един реплей за вас. Това е реплей, който е на Himmelsdorf. Аз съм с Tier 6 Sherman E2 и както виждате, този път реших да пробвам дърп гъна 105 мм Howitzer, който има 53 penetration и 410 damage. Слъвал съм си няколко златни снаряда с 150 penetration и 350 damage. И битката е encounter, аз съм най-горе в листата и една... Действително си заслужава, като сте най-отгоре да ръшвате, защото имате достатъчно броня с A2-то. Да не говорим, че съм с стария купол, който даже е с още повече броня за разлика от следващия. Съответно срещам КВ и сега ще видите дърпа и се срещам КВ-то и решавам, че ще стрелям златните с снаряди. Както всички знаят, аз не съм особен фен на дърпа, но реших все пак да го пробвам да видя за какво става дума. И се получи една интересна игра. Сега ще видите, вие ако се колебаете, дали ще ви хареса. С златните снаряди, висок penetration, правилно 350. Елсмитцата не ме пробива. Сега ще изчакам, защото са двама. Също решавам да го ръшна и тъпто е, че не го пробивам, не му пробивам предната броня. Това е наистина жалко, но все пак няма значение. Довършвам го с последния изстрел и от сега нататък вече имам само дърп по снаряди. Тоест трябва да гледам ъгъла на уръдието ми да е почти 90 градусов и да стреля в weak spot-ове някакви. Проблемът е, че ме смъкнаха на доста ниско, но няма значение. 124, както вече съм ви казал, проблема на дърповете е, че не знаете дали ще пенетрират или не. Но така както ми дава 90 градусова стъмнична броня, 100% ще пробия. Проблема на дърповете е, да не знаете дали ще пробият или не. Но все пак... тук трябва да намерите в кой момент просто да си поправите веригата и да го изненадате. Сега ще изчакам, да, ето тук, поправих си веригата и той беше спрял, поправих си веригата и просто го настигнах много, много бързо и той умря. Иначе нищо не ми правиш, просто ми късаше веригата той. Нашите, не знам, мисля, че би трябвало да са спечелили хълма, не съм 100% сигурен. Водът ни супер много, очевидно не сме спечелили хълма. Водът ни 4 убийства и са ни убили... Само тир 5 танкове, така като гледам. Те имат 2 тир 6 тагистрора. Режи да се покатеря нагоре. Както всички знаете, дърпа не е особено добър като точност и като скорострелност. Но за сметка на това... реших тук вече, че хълма е... Няма смисъл да се качам, защото те вече са го взели, ще се спускат от нашата страна и реших и аз да се спусна надолу. И да отида към флага, между другото я бях отписал тази игра, в смисъл тотално не мислих, че ще се получи нещо. И тук малко по-бързо отпускам, защото няма смисъл и вече знам, че битката ще се развива около кеп зоната. Така че и аз да си отида там. Срещам по пъти 126, one shot on the move. Добре, тяхната артилерия е умряла. Ние имаме Churchill 3, който е доста... В смисъл това е добър танк, да кажем. Имаме Jagdpanzer и Т-28 с артилерия, които са скупчени заедно, което значи, че си помагат. Че ако си изиграме правилно карете, мисля, че имаме възможност да победим. On the move не успявам, но отивам да помогнем на Churchill, защото Т-34-та явно го притесняваше страшно много, а тя даже е за това. Преградата. Не успявам да го убия. Той се скрива от Т-34-та, то си спира превзимането, но го взимам аз с дърпа. И аз влизам в кеп зоната, за да превзимаме поне. Т-34-та няма какво да ми направи, затова решавам да го асалтна и да го убия. Като цяло, мисля, че в момента просто иска да си взема топ гън и нищо повече, смисъл. Не, че нещо иска по-скоро да правя. Т-34-та нищо не мога да ми направи, така че преспокойно я убивам.
Взел съм вече 6, топ гъна ми е сигурен. Сега вече трябва да помагам за да превзимам и да спасяваме по някакъв начин як панцера, ако мога. Не, уви. Оставаме само двама и от тази страна не е спосил да се крие, защото е гадно. Ще рискувам да мина от друга страна, независимо, че ще ми направят много демидж. То и изстрел просто не ми стана добре. Иначе, уби го. Така, те 28-мицата ще я ланшот на кой оцел. Оцелих и страхотно за малко да я пропусна между другото. Добре, че тук всичките бяха на по един изстрел, в смисъл... И КВ-то, и Т-28-мицата, нали, бяха на един изстрел, но ето в този момент оставам вече сам. И така като оставам сам, като погледна какви са танковете, какви са ми възможностите, мога почти сигурно да кажа, че ще успея, но този ми направи страшно много дейни, че останах на 37. Значи ако ми скочат и двамата, в смисъл СУ-100-то, ако е с 122 мм, той е с 100 мм, просто ще ме убие. За щастие той е с 100 мм и мисля, че предната ми броня ще баунсне. Но тук дърпа, разбира се, прави някакъв омага демиджа. Тук проверявам дали не идва зад мен, винаги трябва да проверяте. Ето, той баунсва, съответно. Просто трябваше да се прицеля максимално много. И сега остава още един, който 100% ще мога да ме пенетрет, но особено ако е с 75 мм от това, което е на стуга, той има 150 мм пенетрейшн. И реших да се скрия тук, за да може да го привлека да отида да превзима. А в момента, в който той е тръгнал да превзима, знам къде е. А ако ли не, единствено му шанс е да ме заобиколи, но той няма как да знае, че съм тук. Така че той най-вероятно ще предполага, че се паза на последното място, където съм бил. И тук това не знам, че го направих. Смисъл, по случайно написах нещо на моите и изстрелнах. И най-вероятно ме е видял. По-бързо ще дам, защото ето той дойде. Съответно той ме спотна и просто го чакам да се появи с веригата, за да му я скъсам. Той е мръсник, той се опита да ме оцели. Не го оцелвам, проблем, изключително тъпо от моя страна. Ето тук вече си мислих, че съм изгубил играта. Но той не може да се обърне достатъчно бързо, страхотно. В момента играх за равен резултат, защото не мислех, че ще мога да победя. Той очевидно не направи точно това, което си мислех, че ще направи. И тук реших все пак че имам шанс да го оцела, и след това да сме на по един стрел всеки. И просто който е по-търпелив ще победи. И в случая аз съм по-търпелив и победих, защото той ме саутна. Добре. Айде сега ще пусна плейтовете. Така, ендплейтовете. Първия Мастър и Бач, Рипър. Този ме дава, че съм взел 11 или повече. Steel Wall. Това е Top Gun и последното е Спартан, мисля. Изключително добра игра за мене. 38 000, 2341 experience. Разбира се, че съм взел най-ново от моя отбор. Следващия е Churchill и той се представи много добре. И накрая съм направил 2700 демидж и относително добра игра, дори без премиума, с тия златни снаряди, все пак съм спечелил 10 000 кредита горе-долу. И така, като цяло това е дърпът. Рейтвайте, събскрайвайте, коментирайте и гледайте всичко да е на български. И до скоро!